Приятели, сега ще проведа един следствен експеримент. Това, което виждате, е кадър от Geshev Productions. Стоп кадър от филма, публикуван в YouTube профила на прокуратурата, от който виждаме дълбоко конспиративните техники, които използва руската агентура, служба внешни разведки или ГРУ в България. По тяхна препоръка, българският агент, доносник, шпионин, трябва да увие телефона си в фолио и да го държи някъде в чекмедже. Сега ще проведем следствен експеримент. Приятели, продължаваме следствен експеримент. Това е готварско фолио. Ето, показвам готварско фолио. Не се смей, ще се издадеш, ще се разконспирираш, моят анонимен приятел, чието име пазе в анонимност. И не се смей, ще се издадеш. Тихо, тихо сега. И сега, това е домакинско фолио по 4,95, купено от всеки един драгстор, галерия, галантерия, пасмантерия или нещо от рода. Откъснал съм предвидливо едно парче от това фолио. Вземам телефона, поставям го, ето виждате, и го завивам в това домакинско фолио. Всички виждате, че телефона не се смей, ще развалиш конспирацията. Добре, няма. Телефонът е плътно опакован, виждате релефа му под фолиото, как се подава. Сега, офицер-резидент праща съобщение на своя агент. Прекъсваме връзката по интернет, избериме на опакования скрит телефон, който не трябва да бъде засечен от клетките и от, контрразузнаването. Затварям, чакам да ми избереш. Айде! Сега, приятели, чакаме моят колега, таен агент 007, да избере телефона, да видим дали ще звънне. Опа! Изненада! Изненада! Само секунда, да му отговоря през компютъра. Всъщност не, няма да отговоря. Ще затворя компютъра. И чувате как телефона прекрасно си звъни и продължава да звъни.